блъзгаща система Albergenal. Едната от най-хубавите системи, която съм срещал. Те има доста системи, хубави също са. Казвам ви за нея, защото съм я слагал. Едната от най-хубавите системи. Значи, когато бях в Турция на изложение по остъкляване, бяха доста компании, които си представят своите продукти, своите изработки. Значи се запознах с тази компания в Турция на изложение и когато поръчах първата партия, сложих, много се останах, съм доволен. И аз съм доволен, и клиентите. Значи най-високата система, която съм слагал, това е 275 см и ширината на едно крило 1,2